Здравейте, аз съм Мартина Апостолова и с удоволствие се включвам в инициативата Актьори четат съвременни български поети на арт-театър Катя Костова. Ще ви прочета едно от любимите ми стихотворения на Марин Будаков. Късна закуска с куделка. Той съедини палеца и показалеца на едната ръка, с палеца и показалеца на другата и ме фиксира. После извади апарата и бързо снима. Всички се направихме, че не сме забелязали нищо. Час по-късно. О, моделът на... Поглеждаш ме с разгорещена гордост и добавяш великото име. Той снима танкове, руини и изгнанници, продължавам аз. Подчертай ми личка вярното. От тогава се колебаеше.